Здравейте, ние сме The Trations и днес ще направим един чест opening. Както виждате, имаме два free честа, един Silver Legendary и Clan Battle честа. За тези, които не знаят, мисля, този канал ще го правим заедно, аз и Краси, който има, нали, друг канал, може да посетите, Краси HD. Ако, нали, може там е името. Да, може да се представи, нали? Тук съм, когато се представи. Днес ще направим честа опенинга. И мисля да започнем първо, примерно, с по-малко, така, фри честитата. Така. И 75 голд. Добре. 2 джема. Един файрбол и някаква къмън. Да, 9 милион хора. Малко. Както виждате, може би малко по-забавено, ама също за което. Така. Туп. 72 злато. Нищо. Един Томстън, един Барбериан Ки. Добре, тя ги донейтвам, така че. Добре, нека да... Силвър честа. Пусна да отпарам. Така, Силвър чест. И какво ще има? 64 голд. По-малко от фри честа. Деям, сериозно ли? Бомб тауър. Един бомб тауър, който изобщо не го използвам, и една Тесла, която изобщо няма полза. О, точно 900. Деям. Така, значи сега мисля да направим една битка и... Да събереш краун честа. Ако мога, да, и нали, ще продължиме. Било чудо, светлина в моя живот припъсти. О, аре бе, то не ми е пуснало още на мен. Малко по-забавено ми е нещо. Не, сега се оправи. Поне аз така доколко виждам. Да, малко по-добре. Wizard да се движи нормал. Да, файн. Не, мисля да пуснем. Нищо. Те хора, може да посетите нашата фейсбук страница, ще има долу в описанието. Да. Нещо друго, какво да кажем. Коментирай битката, това е. Да. Както виждате, тук тъй като интернетът е малко по-слаб и я втасахме. О май гад, колко ба. Кино. Тук ще го остава. Да върви. За следващата битка може да ме спре споделянето. Защото малко това. Добре. 100% това. Ти смисъл, даже аз... Добре, после ще го спра, нали? Защото това не паднеш. Да. Не, аз... В смисъл, ще ти се види това. Ще ти се види... Скайпа? Да. Голем прас. Господа. Ако ще... О май гад, да им да стигам в седма арена. Докато не гледах и... Според, нали, както виж така, доста зле играя, това защото съм от телефон и не ми е много удобно. В момента. Ти от телефон ли играеш? Не от телефон казах от компютър. И така, малко не ми е удобно, но все пак обутнах едната кула, другата е на добра кръв, каза мене, нали? Actually, you understand that. Хора, дали следващото клипче... Да, за следващото клипче има шанс да съм 7 ниво. За 7 арена. Май. Също, ако ви е харесал клипа, нали, абонирайте се, лайкнете, също и да оставите коментар, ако имате някаква критика или нещо, което искате да ни кажете. Добре е за нас, нали, за да можем да импрувнем клиповете. Ако... Да ги правим по-хубави. Да, това означава точно. Хора, много благодарим на първия клип, който качихме вчера. 106 гледания за 4 часа. Да, някой може да си кажете, това нищо няма смисъл, като за първи клип на
Нали, на канал, който е създаден буквално вчера. Найс. Добре, мисля да отворя Clan Battle Chest-а. Защото ясно е, че е трудно да събера са другия Crown Chest. Така, чакай да ти споделя. Не споделяй! Аз без това играм, брат. Само казвай какво се пада. 1620 голд. Така. Един Fireball. Перфектно. 2 гоблина. Муцка. 7 бомб тауъра. Ау, как ги обичам. И аз тя сме на първо ниво. И на мене 8 джайанта. 11 фърненса. Аз не си броих къмъните. Ама няма шанс, имам много малко къмъни. 230 бомбара. Really нига. И епика е 3 торнада. Да! И свърши. Добре. Какво ще кажеш да направя още една битка и после да го отворя Legendary Chest или? Да има тръпка. Да, мога така. Ако имате някакви въпроси, примерно относно за играта или за нас, за профили, в смисъл колко време играем, някакви въпроси просто ако имате, нали, задайте ги в коментарите. Ако искате да ни кажете здрасти. Да, играем не от отдавна. Аз всъщност, аз точно когато излезна за България, бех си направил предварителна регистрация, точно като излезна си я свалих, само че се отказах по едно време. Ма той аз така бех, аз още с първото ми писна. И почнах след това от около 5 месеца максимум. 7 арена съм! О, да. That's nice. Едно. Достатъчно добра комбинация. Чакай да не... Охо. Тук ще ни е тежичко. Гледаш ли ме или играеш? В момента нищо не правя. Да, виждам, че няма виори. Така, падам за сега да си. Също, ако може да ни кажете някаква програма, освен BlueStacks, нали, да игра на компютъра, защото много са малко... Но е перфектно. От време на време спирам, И аз съм принципно доволна, ама нещо BlueStacks иска да инсталирам някакви приложения или да... тук падна. Чакай, аз мога да те наблюдавам, бе. Или да... Ти гледам играта, така ки викна отстрани. Нормално. Аз чакай да си стих. Come on. Иначе имам шанс да бутна поне на какво. Другата. Да видим тази борба. Кога да е долу? Фи. Няма да е долу. Фак. Извинявам се. И хора, кажи долу в коментарите. На какво искате да след в топ 15? Да. Топ 10, топ 15. Мога да направим и като куиз, ако искаш в... Какво ще го кажа? Така спама викана отстрани. Фарбол нямаш ли? Нямаш. Вау. То не че ще да свърши някаква работа. 100 слъмбърджак. Дем, това Валкир много ме нерви. Много ме нерви. Много добър дек просто няма. Мисля, добър. Така малко се едно... Така! Контрапик. Дойде време за това, която чакахте. Което и аз чакам да видя коя легендарка ще падне. И аз искам да е нещо майнър, лоу. Не казвай, че баш това няма да падне. Аз това съм го забележил. Добре, стискайте палци, хора, да видим. Така да види, да стискате то. Видето вече. Не гледам, затворя се очите буквално и не гледам. Електровизор! Буя каша! Out of 10. Yeah. Сега ще скриншот.
Yes, бебе. Електрото, така, една легендарка, която доста ще ми от полза. Да, и майнера ще стане, ама също и електровата е окей. Колко време стана клипа? Сега ще ти кажа. Че 10 минути. Точно. Мога да направиш още една игра и тогава го спреш. Да. Добре, нека да направим още една игра. Така, няма как да съберем Crown Chest, защото ми се трябва още 5 от една игра Max 3. Както може би повечето от вас знаят, ако играете... О, Valve Spectator. Ти ли си единия? Да. Кой ли е другия? Вече съм само аз. Да. Достатъчно добра комбинация. Добре. Мен ме устроил. Само че само това ще почне. О, рецепа. Значи, като не снимаш клип, си много добър. Ма като снимаш баси, какво става, не знам. Не ми е удобно да играя от компютъра. И ще опитам да разуча. Не да разуча, в смисъл да си сваля някаква програма да снимам от телефона. Да, знам много програми за снимане от телефона. Интересно, кажеш. Сумът и за обработване. Та хора, аз след 111 честа имам Legendary чест, така че от мен може да очаквате чест опенинг. Да, след известно време. Зависи колко играеш на ден. За 2 седмици, макс. Да. Да. Колко играеш на ден, да. Не много. Не много, ама не и малко. Така ли? Така ли е? Докато някой не ме издразни. Да. После да инсталираш. По-спася с това. Да. Ма смисъл, на 7-ма арена ми пускате всеки лавара там, как пуснат грейвярдове, да логови си ви мама. Ох, камон. Не ми е удобно с мишка. Иначе мишката, вижда ли се? Не. Никой да сня. No. Виж какво да не хова. Има шанс да го бутнеш. Еми. Има пак на 9. Това ме нерви. Това наистина ме нерви. Сега рейджвам, не рейджнах малко. Електро. И аз сънувах, че ми се пада, ама па не ми се падне. Сънувах си за мен и явно. Ма не, без майтап сънувах го. И се събуждам сутринта за давско. Включвам каш реално. Не електроизър, ниха. Ни Уизърд, ни чудо. На 428 кръв. 3 хипро подред само пад. Иначе, сега ще ви покажа легендарките. Сумът! Аз си една нямам. Саба я паднах. Нещо. Падна. И купи. Трябва да се пада качвам от телефона. Пак падна на 7-ма арена, викаш. Не толкова. Значи електрото. Инферно ми се пада. Значи, хора, веднъж преди няколко дена пада ми се Legendary Chest в шопа и на следващия Epic Chest. Нищо готино. От Legendary Chest се падна Graveyard. Да, Инферно. А отпреди това пак си бях купил един Legendary Chest от шопа и втори Graveyard. И сега равносметката е, че имам Sparky, първата ми легендарка, Graveyard, Lumberjack, Inferno Dragon, да, Lumberjack от Free Chest, да имам, Inferno Dragon и Electro Wizard. И като цяло 5 легендарки, падали са ми се общо 6, защото на 2 пъти Graveyard на втори левел. И така, както казахме, това ще е края на клипа, нали? Ако ви е харесал клипа, дайте си лайк. Да. И коментар, дори смисъл, някаква критика, нещо, ако не правим както трябва или просто ако ви е харесал клипа. И
До скоро!